Айде бе, колко ще чакам още? Знаеш колко огледи имам? Ела ти покажа новата оферта на Имоти Цоневи. Апартаментът се състои от всекидневен с кухненски бокс, 2 спални, санитарен възел и това просторно и функционално антре, което е перфектно начало за този дом. Спалнята, вашето убежище. Тук всичко е свързано с релакс. Светла, уютна, с изцяло източно изложение. Ние от Имоти Цоневи също така сме предвидили спалня за вашите деца, която сме оборудвали за техен уют и удобство. Ето е банята. Семпо е елегантна, всекидневна, сърцето на дома, изцяло оборудвана и обзаведена, идеалното място за събиране и отдих. И за финал, терасата с прекрасна гледка, идеално място за сутрешно кафе или вечерен отдих. Какво мислите? Готови ли сте да направите този апартамент свой дом? Аз вече си го представям. Ако и вие, взимайте телефона и звънете на Имоти Цоневи на посочения телефон.